Дни преди връчването на втория мандат за съставяне на правителство, съпредседателят на ДПС Делян Пеевски събра областните председатели на заседание. Какво се случи там и какви са нагласите на партията за втория шанс за съставяне на кабинет? Стефан Борисов с подробностите. Здравей, Стефане! Добър ден! Днес се проведе среща на част от областното ръководство на Движението на права и свободи с един от съпредседателите на партията Делян Пеевски. След срещата Делян Пеевски направи изявление, в което се очертаха три основни неща. Заплахи от другия председател на движението Джевдет Чакъров на областни ръководители на партията да не се явяват днес на срещата в София. Другото важно е, че когато ДПС получи втория мандат за съставяне на правителство, тогава партията ще изпрати писма до другите парламентарно представени партии за евентуална подкрепа. Пеевски обяви, че няма да бъде и кандидат за министър-председател. Разговори между него и Ахмед Доган, почетният председател на партията, не е имало. А по думите на Пеевски, той е направил всичко възможно, за да може партията да бъде единна и заедно. А сега на ход бил Ахмед Доган. Повече ви предлагам да чуем. Колегите призоваха за пълно обединение между господин Доган и мене, партията да бъде цяла. Никой не може да си позволи най-малкото няколко делибей, които искат да я разрушат в момента заради своите амбиции. Нали? Колегите това не го приемат и ни призовават да сме заедно и се надявам да бъдем заедно. От моя страна тема няма. Аз съм готов да сме заедно и искам да сме заедно и ДПС да върви обединено напред, а не както се опитват в момента по медиите да го имат, че има две ДПС-та на Пеевски и Доган, на Доган и Пеевски. Това не трябва да се случва. От моя страна всичко е направено да бъдем заедно. От тук нататъка то е на ход. Днеска го призовавам и му казвам. Аз съм готов да се срещнем. Колегите също са готови да се срещнат с него. Ние трябва да сме едно и да не си цепиме партията. Но с натиск няма да стане това. Хората няма повече да бъдат плашени. За това по надлежния начин ние ще си подадем жалби за заплахите и за натиска, който осъществяваме върху колегите. Тук стана ясно, че и областните председатели, на които е оказван натиск, ще подадат сигнал срещу това. А всичко това се случва на фона на предстоящото връчване на втория мандат за съставяне на правителство на Движението за права и свободи от президента Румен Радев, за когото все още очакваме дата. Благодаря ти, Стефан Борисов, с подробностите от заседанието на колективните органи на ДПС.